Утре има... Здравейте, хора! Аз съм Тишпетиви и добре дошли в този клип, който може би в заглавието сте разбрали, че ще отваряме легендарен чест. Но сигурно ще се запитате, къде е легендарният чест? Защо го няма тука? И да, ще ви кажа защо го няма, защото после ще отида от специалната оферта. Ще го взема и ще го отворим, понеже не съм го спечелил, а има специална оферта за 500 джема. Но преди да отворим този чест, Legendary Chest, който ще ми бъде първият Legendary Chest, ще си отворим тези тук бокуци. Да, така за разнообразие, и този тук Клан Честа. Само да донейтна. И да, ще си отворим, имаше един още един Golden Chest, ама без да искам го отвори. Няма значение, ще ги отворим тези честове, просто и така да видим какво има в тях. И преминаваме към първият ми легендарен чест. Имам една легендарна, но тя не graveyard, но тя не ми се падна от легендарен чест, от Golden, не, всъщност от Crown Chest. И така започваме, си отваряме. 63 злато, един мега миньон и 8 спиър гоблина. Още бокуци, фаербал, 8 елит барбериана и така да отворим. Сега няма значение кой ще отварям, просто да се разкарам от бокуците и да стигнем по-бързо до Legendary Chest-а. Така, да отворим първо Crown Chest-а. 417 голд, 2 джема, 9 канона, 14 елит барбериани, 29 зап и, мини, и 6 мини пека. Така, Golden Chest-а. 192 злато, 1 канон, 4 елит барбериана, мега миньон и 22 скелета. Така, преди обаче да отворим легендарито, да, този клип е кратък, но все пак отваряме легендари и ще кажа после, след като видя каква карта ми се пада, ще ми се падне, ще си кажа мнението. Така, да отворим само тоя Клан Чест, който може да съдържа 2 епи карти, 27 редки. И да, тук ще го събрахме. 1620 голд, Tombstone, Barbarians, Goblin Hut, 73 Spear Goblina, съжалявам, че не ги броих. Просто много развълнуван за Legendary Chest. 112 Мортара, Валкари 16 и мисля, че ще има епик, да. Dark Prince, 3 Dark Prince, което е най-хубавото от този чест, защото мога да си апгрейдя на Dark Prince-а. Отскоро си го купих. И така, нищо полезно от този чест, освен Dark Prince-а. И така вече да преминаваме към момента, който всички очаквате, да отворим легендарния чест. Ето го, легендарния чест и най-после вече да го отваряме. Взех си 500 диаманта, той иска 500 диаманта. И да го отваряме, да видим каква ли легендарна ще има и ще ми е първия легендарен чест, който отварям, както казах. Имам една легендарна, но нея не отворих от легендарен чест, така че да видим какво има вътре. Отваряме го, точно какво ли има вътре? Има Спарки! Има вътре в този чест, легендарния чест, първия, който отварям, има Спарки. Пое, спечелих втората ми легендарна карта от този чест. Много се радвам, че отворих такъв легендарен чест. Много, просто много яко да имам две легендарки. Знам, че са малко според някои хора, които имат много, но за мен... Аз взимам много трудно легендарни карти, едва ми взех тази Graveyard. Сега имам и Спаркито, така че много се кефя. Не знам за вас, може някои хора да не харесаха това, което видяха, Спаркито, но аз си го оценявам, че го спечелих, да. И
Пожелавам ви на вас да спечелите някоя легендарна карта. Нищо, че аз тоя чест си го купих, не го спечелих. Това ще бъде всичко от този Legendary Chest Opening. Да, много се радвам, че спечелих тая легендарна карта. И пак ви казвам, че пожелавам ви и вие да спечелите. Това беше всичко. До следващия клип. Чао!